Здравейте и добре дошли! Мили хора, знаете, аз съм вас и изключително много ви благодаря за това, че продължавате да проявявате интерес към моят начин на тълкуване на системата на карти Таро. Благодаря ви много за коментарите, които ми оставяте под видеята. Първо, това е обратна връзка за мен и тя е много важна и съответно ме вдъхновявате да продължавам да правя това, което правя. Добре, чудесно! Днес реших да ви запиша едно кратичко видео и в това кратичко видео ще ви дам съвети от карти Таро във връзка с ваши ситуации, които в момента най-вероятно ви притесняват и така ви създават някаква вид тревожност. За целта може да си изберете от трите възможни карти за първа група, за втора група и за трета група. Сега, ако имате повече теми, които ви вълнуват от различен характер, разбира се, съответно може да си изберете и други, т.е. да си изберете, извинявайте, повече карти. Чудесничко! Ако не ви е достатъчно в момента времето, тогава знаете, може да си натиснете паузата на видеото, да усетите коя карта ще ви повика. Аз обаче вече започвам с даването на съвети и за хората, които са били привлечени от карта номер 1. Така, много интересно. Сега тук ще трябва да се разпознавате, за да може, разбира се, да се получите по-точно и ясно съвета. На първо място при вас най-вероятно има напрегнат момент и сериозни вътрешни противоречия относно конкретен човек или конкретна ситуация. И това напрежение е ежедневно, т.е. това е сутрин, обед и вечер. Дори помежду сте, тогава когато дори да сте ангажирани с работа или с някакви други дела във вашето ежедневие, тази тема, за която питате, реално не ви излиза от съзнанието и тя носи много негатив. Това, което картата съветва, е да спрете да захранвате този вид не до там положителни емоции във вас, да се опитате да се разсеяте и реално да се оттеглите в момента от конфликтната ситуация, защото няма в момента решение. Тоест, ако продължавате да проявявате себе си в този архетип модел на поведение, съответно няма да се разреши казуса за вас. Просто най-много да увеличите стреса и кризата. Какво е добре да направите? За мен уединението тук е голям ключ. Хубаво е разходки, примерно в природата, или да четете книга, или да излезете с приятелка, или просто да, не знам, сега тук излизането с приятелка не е много уединение, но или просто да помедитирате малко. Някак си всеки един от вас трябва да намери най-добрия начин за него, който всъщност ума малко да си почине от тази доста, бих казала, динамична, но в своята крайност негативна енергия. Другото, което картата казва, е, че в казуса, най-вероятно са замесени други хора и поне силно с един човек. И всеки има своето право на мнение, своята гледна точка, никой не отстъпва и съответно това води до задълбочаване на проблемите. И в крайна сметка тук за мен трябва да се преразгледат базови ценности, морал, устоите. Трябва да успеете да балансирате и да намерите синтез между всички противоречия, които така изпитвате в момента. И това се случва, пак повтарям, в едно такова състояние на спокойствие на ума, на душата и на тялото. Затова вземете си почивка. Пак казвам, към момента е трудно разрешим проблема при вас. А вие само може да го задълбочите, ако продължавате да проявявате себе си по този начин, по който проявявате сега енергията си. В предходната вибрация твърде вероятно е да имало приключване на един цял цикъл, начало на нов или повтаряне на ситуации при вас, т.е. най-вероятно има цикличност. Тук Вселената ви връща за преразглеждане, което означава трябва нещо да преразгледате. Отново да си дадете шанс и възможност да видите какви са вашите пропуски, къде са грешките ви, къде са, разбира се, и силните ви страни, за да може да вземете опитността от тази ситуация. Защото тази ситуация в момента при вас е във вида на един добър учител. Макар и чрез криза и катарзис. Добре, учите нещо. Обаче по малко по-трудния начин. Надявам се, че съм била полезна. Продължавам към вариант номер 2 и карта съвет за вас. Интересно е, за вариант номер 2 най-вероятно се колебаете в някаква ситуация, стоите пред избор, дилема.
Имате най-вероятно усещане за това, че сте така в един период, в който и миналото, и бъдещето сякаш се преплитат, а настоящето е едно такова объркано, неясно. И знаете, че нещо трябва да освободите от вашето пространство, нещо трябва да пуснете, от нещо трябва да си тръгнете, за да може да има развитие, растеж при вас. Може би в момента наблюдавате, сравнявате, преценявате. И тук моят съвет към вас е много да не се бавите. Хубавото на тази карта съвет е, че тя казва, че няма да се опари душата ви. Тоест някакси, нали, не е толкова грандиозна тази промяна, която ви предстои и този избор, пред който стоите. Просто трябва да направите избор. И в крайна сметка има така една мъдрост и тя е доста философска и аз много я харесвам, че няма правилен и грешен път, няма правилен и грешен избор. Има избор, има път, има позитиви и негативи и има опитности. Така че тук е добре да спрете да гледате само хоризонтите, а те са изключително широки пред вас и необятни, и да си направите избора. И между другото всичко е във ваши ръце, само искам да кажа, т.е. избягвайте този момент да прехвърляте отговорност на някой друг. Защото тук картата категорично казва, ти държиш в момента всички карти в ръцете си, колко синхронично, и ти си този, който трябва да направи избора. Вие ще решите дали ще го направите с разума, ума или ще го направите с душата си, сърцето. Това, разбира се, ще изберете вие. Тоест, разумно или интуитивно. И пак повтарям, просто действайте, защото се намирате в някакъв застой. Добре? Чудесно, отиваме към група номер 3. Много хубаво за вариант номер 3, главния аркан. Съветът за вас е да... Сега тук ми вървят така няколко направления, затова в момента спрях, за да разбера кое ще бъде по-силното като послание. Добре, по-силното като послание е следното: семейство. Тези от вас, които имат някакъв казус или ситуация или някакъв вид колебания, Таро насочва към семейството, към рода, към корена, към децата, към това да намирате щастие и пълнота в дома си, да си носите повече радости и повече моменти на споделеност, но с любимите ви хора. Другото, което картата казва и като съвети, е да отворите нова страница в живота си. Това е ново начало. Ново начало, изпълнено с яснота, ентусиазъм, радост, вяра и просто да продължите да вървите и да се случвате в този живот. Тук много трябва да внимават хората слънца. Какво имам предвид? Има хора, които цял живот или поне така доста дълъг период от живота си се проявяват като хората слънца. Това е един доста интересен архетип. Без значение мъже или жени, но по-скоро е мъжка енергия, но и ние жените имаме своя анимус, който си е мъжки архетип в крайна сметка. Какво имам предвид, когато сме хора слънца? Хората слънца много обичат да греят за всички, да радват всички, да дават на всички, единствено само на себе си не обръща достатъчно внимание и в някакъв момент започва да се усеща една празнота, едно недовлетворение, липса. И то се случва защо? Елементарно, защото хората слънца заличават собствените си нужди и собствените си желания в името на това да раздават безкрайно много на всички останали. Дали ще бъдат деца, дали ще бъдат мъже и жени, дали ще бъдат приятели, дали ще бъдат клиенти. Изобщо, да, разбирате ме. Както свети слънцето за цялата земя, така се опитвате и вие да светите и да блестите и да раздавате живот, любов, грижа, даденост, каквото имате, най-вероятно на хората, които държите, а и може би на непознати даже. И в този момент, нали, забравяте, както казах, за себе си и започвате на вътрешно ниво да усещате едно супер сериозно недовлетворение и липса. И това е, пак повтарям, защото заличавате своята индивидуалност и собствените си нужди. Така че Таро каза да светите и за себе си, да блестите малко за себе си, да се възнаградите, да стаете време за щастие, пълнота и радост в живота. Да внимавате и за това нездравословно сливане, което може да имате и да ви се случи в живота. И това сливане може да е в абсолютно всички сфери. Най-лошото сливане, разбира се, е с човек. Защото там вече можем да се върнем и крачка назад към Луната, което пък е състояние на вакуум и там е супер негативно.
и токсично, но пак са уроци, нали, и опитности. Така че погрежете се за себе си и за своето вътрешно слънце и си дайте малко повече време за радости, но лични и такива. Правете нещата, които ви харесват по начина, по който ви харесват. Чудесно! Това е за вариант номер 3. Само искам нещо да видя на дъното. Да, чудесно. Наредиха се още огнени енергии. Добре. Тук също имам послание да бъдете по-дейни, по-активни. Ако искате нещо да изясните, тъй като това е слънцето, то си яснота, направете го. Бъдете по-смели, по-решителни, защото на дъното на колата видях, че няма опасности. Просто скачайте. Дайте импулс на вътрешния си изследовател и вътрешния си, даже не, защото вътрешния си детски архетип. Нали? Децата са така много чисти, много импулсивни и не се страхуват. Добре, благодаря ви много. Надявам се, че съм била полезна. Прегръдки и до скоро!